Добър ден или добро утро или добър вечер на всички, които са дошли на нашия пореден интересен ден от маратона за трансформация на ново начало. Правите ли си упражненията? Докъде сте стигнали с маратона? Напишете, споделете какво ви е осъзнаването или какво ви е донесъл маратона до този момент, как се случват нещата при вас. Напишете вашите коментари, защото те ще достигнат до другите хора, за да може да те самите да се припознаят по някакъв начин, да разберат, че тези неща, които говориме, които имат практическа насоченост в физическото тяло, в менталното тяло, в енергийното тяло, в емоционалното, че тези неща всъщност работят. Благодаря на всички, които се включват. Днеска предаваме след обяд. Това е. Бяхме за кратко два дни, по-скоро ден и половина. Днеска всъщност се върнах от Рилските езера. Тези от вас, които са пропуснали вчерашния ден, изгледайте го. Имаше изключително релаксираща обстановка. Предавах на живо от едно вълшебно място, Рилските езера. Сутринта пък даже бяхме на изгрева. Там не говорих нищо, за да може да усетите самата енергия. Обаче днес ще си говорим за мъжката и за женската енергия. Тоест, как мъжката и женската енергия в нас, или тези две противоречиви чувства, които имаме, как така едната надделява на другата. И всъщност, защо трябва да надделява едната на другата? Това е интересният въпрос. Как да разберем коя от тези две енергии в нас надделява? Здравейте на всички! Благодаря ви, че се включвате! Задавайте своите въпроси днеска. Говориме за мъжката и за женската енергия. Тоест, оставаме утре да направим обобщението и да разберем повече за мисията в живота. Така че утре сутринта в 9:30 ще предавам на живо тези от вас, които искат да не пропускат. Искат всички срещи на живо да ги изгледат, да зададат своите въпроси. Могат да го направят. Утре ще сме с 9:30 сутринта. Какво искам да ви кажа за мъжката и за женската енергия от моята гледна точка и позиция? Ами, разбрал съм, че за да мога да сме балансирани и да разбираме повече какво проявяваме в живота си, дали проявяваме в агресия, в нехаресване, в активност, в действие, това е само защото ние активираме една от двете енергии в нас. Редно е, в кавички го слагам, този, който се е родил мъж, да прояви повече активност, защото активността е мъжка енергия. Принцип на мъжа, така, и да кажем, нека си говорим днес в мъжка енергия, в женска енергия. Тези, които са родени в женската енергия, е принцип, в който повече приемат. По-са загрижени за останалите хора. Тази тяхна загриженост всъщност ги прави по-красиви. Това, че се интересуват от другия човек, че правят връзка, взаимоотношения, връзки, ние всички знаем, че жените харесват това нещо, да правят връзка с повече неща. Примерно, децата винаги са свързани с къщата, с колата, с мъжа, с роднините, с играчките на децата, с роднините извън граница. Тези неща, аз лично знам, че жената ги умее много добре, или женската енергия ги умее много добре. И като цяло се забавлявам в това нещо. Защо? Защото наблюдавам, че като цяло мъжете също имат женска енергия в тях. Не е толкова силна, изразена, разбира се. А пък мъжете от своя страна са повече действащите, по-активните. Тоест, решенията, които взима един човек, той ги взима на база неговата мъжка енергия. Говорим за това, че жените имат мъжка енергия, мъжете имат женска енергия. Тоест, за да разберем повече за нашето емоционално състояние, ето го разковничето днес, това е да приемеме, че човек е съставен от две енергии, мъжка и женска. Може да им даваме имена, без значение е това нещо.
Разберете, че тези две енергии са противоположности. Те са полярности. За да може един човек да е в час с играта на планетата Земя, с играта човечество, той всъщност се учи на страсти. Ако си спомняте, имаше три типа хора. Едните са невежи, те, които обвиняват всичко, не се съгласяват с нищо. Вторият тип са тези страстните хора, които точно тук работят с опознаването на мъжката и на женската енергия в себе си. Тоест на тези две противоположности, които имаме. Ляво, дясно, логична част, креативна част или приемаща част, творческа, там където е вдъхновението. Докато лявата, по-аналитичната, по-така структурираната, уж, нали, е мъжка енергия. Защо? Защото мъжката енергия всъщност е тази, която действа. Тя е тази, която взима решения. От женската енергия не се иска да взима решения. От женската енергия се иска да бъде приемаща, обслужваща, да разбира процесите. Да разбира всъщност какво иска мъжката енергия. Да разбира какво искат другите мъжки енергии. Да разбира какво искат другите женски енергии. Защото една женска енергия става хубава, красива, когато всъщност разбира за другите енергии. Когато се влиза в кожата на другите енергии. Когато всъщност и помага на тези енергии да изградат себе си, тогава тази женска енергия става наистина красива женска енергия. Тя е толкова загрижена за другите енергии, че всъщност дава принцип, в който човек не се отчаива, а напротив, в пълна подкрепа, му дава принципа как всъщност да се освободи от напрежението, от емоционална зависимост, ако искате, даже от това да е гладен. Защото когато една мъжка енергия е гладна, тя не знае какво да направи, освен да ходи да убие нещо и да го изяде. Докато женската енергия почва да комбинира, защо трябва да има насилие? Женската енергия не е тази, която е агресивната. Тя не използва мъжки принципи за убийство, за да може да разбере, че всъщност има храна. Женската енергия комбинира. Тя е тази енергия, която всъщност прави връзка с хората, пак споменах, и тя е колективната енергия. Докато мъжката енергия е тази, която е индивидуалната енергия, тази, която взима решение, че ще направи това нещо, то зависи само от него, отива и побеждава. Мъжката енергия е тази, която всъщност побеждава. Тя иска да победи, за да може да, като се върне, женската енергия да погали по главата мъжката енергия, да каже браво, ти си моя герой. И тогава мъжката енергия се чувства много добре. Обаче женската енергия също се чувства добре, защото тя е защитена. Защото този герой защитава женската енергия. И сега си го представете това нещо в нас. Тези две енергии събрани в нас. Ние в нас винаги имаме и мъжката и женската енергия, и точно баланса на мъжката и на женската енергия е това да не се хейтат, да не се обвиняват един друг, а всъщност мъжката и женската енергия в нас да се разбират, е принципа, който всъщност ние проектираме напред в света, в който живеем. Ако някой от нашите две енергии не е балансирана в нас, имаме изразена една от двете енергии в, да кажем, в агресия или в подчинение по някакъв начин. Това означава, че отпред срещу нас Вселената, Вселенския компютър ще ни предостави възможност ние да разбереме с какво да работиме, как да направим така, че тази енергия, която не е балансирана в нас, която е, да кажем, в агресия, да я балансираме. И затова се появяват едни хора срещу нас. Говорили сме си в един от модулите назад, го изгледайте, метода нехаресване с огледалата, ако си спомняте. Тогава ние разбираме с какво да работим. Когато се появят тези огледала, ние разбираме с какво да работим, как да оправим една от двете енергии или да балансираме двете енергии. Днеска, приятели, ще си говорим за мъжката и за женската енергия. Подгответе се, днеска съм ви дал, ще ви дам и едни упражнения. Днеска ще е, така да кажем, най-дългия ден за писане. Когато свърши лайфа, направете си това упражнение, то е изключително и
има смисъл, за да може да преминете нататък. Няма как да преминем в следващия модул, в който ще си говорим за духовността, утре говорим за мисията в живота, за духовността, за случването на нещата, за материализирането на нещата, ако ние не сме минали първите модули. Това е да изчистим тялото, да се свържем с емоциите или по-скоро да ги разбереме. Когато ние разбереме как работи тялото, когато разбереме как работят емоциите на база чувствата, тогава ние сме готови да разбереме нашата мисия в живота, в какво сме силни, как да направим така, че да живеем в радост, в хармония, в баланс, да не изпитваме трудности. Защото много често хората, които идват при мен, които ми се обаждат, всъщност те ми се обаждат с страдания. Нито един до сега не ми се обадил да ми каже, е супер, нали, толкова много добре се чувствам и съм изпълнен с радост. Въобще не искам да те чувам, защото просто нямам нужда да те чуя. Всеки човек всъщност иска внимание. Знаете ли защо иска внимание? Вниманието е принцип на женската енергия. Пак казвам, не жената. Жената иска внимание в по-така сериозна степен от мъжко внимание. Нали? Разбирате, за да мога да я защити, за да мога да я пази, за да мога да бъде разбрана. Но в същото време и в нас, в мъжете, примерно, има женска енергия, която също иска внимание. Женската енергия иска внимание. Мъжката енергия иска свобода. Тоест, иска да може да прави избори в живота, да взима решения, да е активна, да действа. И за това нещо, всъщност, на мъжката енергия и трябва свобода. Вижте колко просто. Затова ако жената в всеки един човек. Я ми напишете, чували се, виждали се, всичко наред ли. Дайте обратна връзка. Аз си започнах лайфа, обаче въобще не ви питах, чували се, виждали се. Просто ми дайте обратна връзка по едно сърчице, по палче. В момента, дали се чува, дали се вижда. Аз виждам, че сте написали разни неща, че се включвате, че всичко е наред, че имаме връзка, но все пак за потвърждение, за да не няма проблеми. Давайте, видим как е. Да, пише супер е. Ани пише, че прекъсва. Всичко е окей. Добре. Добре, продължаваме нататък. Ако има при някой прекъсване, по-скоро забавям малко темпото, за да може да продължиме. Възможно да е отнета. Тук ще имаме прекъсване, повярвайте, или забавяне заради мъжката и за женската енергия. Но е важно вие да схванете смисъла. И то е, те са във вас. Всичко е във вас. Няма нищо извън вас. Направим ли баланса в мъжката и за женската енергия? Разберем ли принципа на мъжката и на женската енергия в нас? Ние сме една стъпка по-осъзнати. Когато сме една стъпка по-осъзнати, това означава, че сме по-близо до мисията в живота ни, за която ще си говорим утре. След малко ще ви дам и упражненията, които съм ви подготвил за балансиране. Затова да разберем миналото, настоящето и бъдещето. Защо толкова е важно миналото, настоящето и бъдещето? Защото миналото ни е свързано с женската енергия в нас. Тя е свързана с принципа на жената или с принципа на майката. Това е лявата страна, не от мозъка. Мозъка е дясната половина, която на кръст прави връзка с лявата страна на нашето тяло, което е нашето минало. Затова ако имаме проблеми с нашето минало, с нашата лява страна на тялото, тялото веднага ни показва къде с кого да работим. Обратното, дясната страна на тялото ни показва мъжкия принцип в нашето тяло, с какво да работим и имаме ли проблеми всъщност по родова линия, по мъжка линия, по мъжка страна. Те могат да се предават нещата и с майките на бащите ни, което идва по рода на баща ни, но пък през него е чрез рода на майката. Така че нашето тяло, нашата геометрия се
проявява на база еволюция на душата и второ програмите, които идват по родова линия. Важно е да разберем и ако може да изчистиме или да балансираме нашето съществуване в мъжки и женска енергия, е само защото тялото ни е изкривено на някъде. Ние го изкривяваме допълнително в битието. Как става това нещо? Примерно, когато носиме чанта, примерно дамите много често съм ги забелязал, че носят чантата примерно само на едната ръка и така изкривяват на едното рамо и тогава изкривяват тялото. Те допълнително усложняват нещата на своята геометрия, което се предава автоматично на детето. Детето трябва след това да балансира, когато стане голямо, ако е осъзнато и разбира как да балансира рода. Затова, за да не го правим и да не го предаваме към нашите деца, носете чантите и от другата страна. Използвайте лявата и дясната ръка последователно, т.е. редувайте ги. Ако с дясната ръка ползвате повече и отключвате, сменете с лявата ръка. Ако отваряте вратите с дясната ръка, което много често става, защото има много врати, направете го осъзнато с лявата ръка. Така активирате другата страна на тялото ви. По родова линия балансирате. Точно тези практики всъщност ще ни помогнат ние да по-лесно да разберем петото измерение, в което започваме да живеем и по-лесно ще преминем през него, вместо да е с трудности, с проблеми. Така. Ани пише, какви са причините, ролите между мъжете и жените понякога да са разменени и мъжете да се държат като жени, жените като мъже. Благодаря. Аз исках да ви дам принципа за ролите. Ще ви го дам по принцип, за да го разберете малко по-в дълбочина, но като цяло причините за размяна на ролите е точно защото ние не сме в мисията на живота си. Тоест, ако човек знае каква е мисията в неговия живот, той ще знае каква е ролята му в живота. Тоест, ние много често давам примера, когато се прибираме вкъщи, ние се прибираме с ролята от работа. Това не е хубаво, не е добре, защото едно е да работиш на място, където има други хора. Да, това са принципи, с които пак работиш благодарение на принципа на огледалата, но когато се прибираш вкъщи, не е добре ти да си в същата роля. Ако, примерно, жените са в роля на мъже в работа, където, примерно, имат ръководни дейности и функции, това означава, че те там са мъже. Принципа на жената не е да работи. Принципа на жената, когато отива на работа, тя не е да дава заповеди, да уволнява, да прави дейности, които са характерни за мъжката енергия, за решение, да взима решение. Всъщност, принципа на жената въобще не е да дава заповед. Да, казах. Принципа на жената е, когато отиде на работа, да направи връзки с хората. Ако иска, разбира се, да остане в женската енергия. Дами, които отиват в работата и започват да командват, те влизат автоматично в мъжка енергия. Тази мъжка енергия ги прави по-силни в желанието за контрол. Те се чувстват силни, но това е временно явление, повярвайте ми, защото това принципно е мъжка енергия. Голяма част, защото ние живеем в свят, в който преобладава мъжката енергия. И желанието на хората да контролират един друг, т.е. да управляват процесите, което си говорихме, това е принцип на материята. Ако ние се свързваме прекалено много с управлението, с желанието да контролираме, тогава бягаме от духовността. Затова е хубаво жената, когато се прибере вкъщи, да забрави за ролята в работа. Това е единственият шанс, в който тя може да премине в женска енергия. Тоест, ако пренесе работата вкъщи, какво се случва? Тогава отсреща получава при партньора си, при децата, тогава вкъщи се появяват двама мъже. Само че принципа на взимането на решение, на активността, на говоренето е принцип на мъжката енергия, защото това е активност.
Когато жената се прибере и започне да недоволства от това, че нищо не е направено, че пак на нея, тя влиза в агресивна мъжка енергия. Защо влиза в агресивна мъжка енергия? Защото в работа ѝ е дадена тази функция по някакъв начин да ръководи, да управлява. И тя се чувства силна. Когато се прибере в къщи, тя също се чувства силна, защото още не е преминала в другата роля, а ролята е на майка. Има деца, ролята на, партньор, т.е. където и двамата са равни. Ама са равни един в мъжката, другия в женската енергия. Не, двамата са в мъжка енергия. Защото когато се появят двама в мъжка енергия, има няколко варианта. Първия е да се сбият, защото има двама мъже в къщата. Втория вариант е един да отстъпи. И ако жената е повече в мъжката енергия, тогава мъжът избира, нали, дали да се противопостави на мъжката енергия, като набие жена си. Това се натрупва. Защото колкото и да слаб един мъж, той просто е по-силен физически от жената. Защо? Защото мъжете са твърди отвън, обаче са меки отвътре. Жените пък на свой ред са твърди отвътре и меки отвън. Защо са твърди отвътре? Защото психичната енергия е изключително силна на жената. И тук дамите е много хубаво да разберат този принцип, нали? Когато се приберат вкъщи, да не са това, което са в офиса, ако имат такива ръководни роли. Защото се получава веднага конфликт. Получават се два мъже, които искат да, да контролират нещата. И когато не се случи така, че мъжа да приеме, че жена му иска да контролира, той така влиза в женската енергия. Когато влезне в женската енергия е енергията на подкрепата. Тоест, той всъщност си остава мъж, обаче, както ние казваме, мъж подчехал. Всъщност той страда, защото неговата мъжка енергия намалява и така се приемайки, той увеличава женската си енергия. Това обаче е бомба с закъснител, защото рано или късно естественото му състояние, тази бомба с закъснител, нали, в един прекрасен момент може да, нали, разбирате, да избухне. Затова разбирането на принципа на мъжката и женската енергия е изключително важен. Как може жената в този случай да засили мъжката енергия на, мъжа и своята женска енергия? Може да го направи, когато първо отиде на работа и или забележете, намери си работа, в която да не управлява, да не контролира, да не изисква, а да си намери работа, където прави връзки между хората. Тоест, тя се грижи за колектива. Женската енергия е колективна енергия. Мъжката енергия е тази индивидуалната, за която ви казах, която взима решенията. Слабостта на мъжката енергия е, че докато отива да се бие, всъщност там си умира, защото той, мъжката енергия, иска да победи. Смисъл на мъжката енергия е победата. Е, разбира се, хубаво е да се върне, нали, за да мога да кажа аз съм победител и женската енергия да каже браво, ти си моя герой. Обаче, нали, разбирате, когато жената е вече победителя и те я смятат за победител, тя вече проявява мъжки качества, на нея и харесва, защото управлява и тя се чувства силно, но това е до време, в което след това Вселената просто казва, чакай сега, не става така нещата, ти си жена. Ти трябва да овладееш принципа, а в същото време да си майка, да имаш деца, нали? И тук е хубаво, принцип, вкарваме принципа на, децата, защото женската енергия е тази, която не променя характера си. На нея е дадено да не променя характера си. Мъжката енергия е тази, която всъщност променя характера си. Защо? За да може да победи, за да може, ако не се справи с там, където е отишъл да работи, той да, промени нещата и да стане по-добър. Нали? Докато женската енергия не ѝ е дадено да променя характера си. Знаете ли защо, приятели? Защото на нея е дадено да се грижи за децата. На нея е дадено да има деца. Не говоря за тези единични случаи на душа, които имат програми, които нямат по програма да имат деца и изпълняват други мисии. Т.е. мисия, в която този живот е без деца. Забележете да се грижи за други деца. Има много такива варианти и мисии на живота. Защо
жената не може да промени характера си. Представете си как жената става майка и в същото време в един прекрасен момент решава, нали, че сега това вече не е хубаво за детето. По-добре ще го направим войник. Я още на една година, равни смирно, ти ли няма да изпълняваш заповеди. Принципа на жената в идеята и да е майка е да дава безусловна любов на детето си. А това не се случва, когато тя променя характера си. Точно затова жената не променя характера си. Тя е достатъчно силна отвътре, с психическата си енергия, в която може да промени много хода на нещата, що се касае и даже до мъжка енергия. За да може да релаксира жената, е хубаво да намери други жени и да отговорят на тази енергия, с тази енергия, както се казва, да се терапевтират. Мъжката и женската енергия са този тип енергия, която създава. Трябва да има енергия, за да може да има обвързване, за да може да има сила, за да се появи дете. Иначе няма как да се случи появата на детето и продължаването на рода. Това се случва само когато двамата имат изключително поляризирана мъжка, женска енергия, за да се съберат в това да се случи в преминаване по родова линия на детето. Надявам се ви е интересно. Продължаваме след малко още по темата. А връщам се естествено пак на въпроса на Ани за ролите. Предполагам, че е ясно за ролите. За ролите ще си говорим в една специална лекция, в която вие ще разберете как може да промениме благодарение на ролите нашето обкръжение. Да не го мислиме, само когато разбираме ролите. Затова ролята е изключително важна. Ние говорим само за жените, споменах. Знам, защото голяма част от лекциите гледат жени, но това нещо важи за мъжете, приятели. Мъжете на работа е хубаво да са активни. Не да са хора, които да правят връзки, да чувстват другите хора. Хубаво е там, когато имат точна ясна задача, те да я изпълнят. Това нещо се нарича цел. Поставена цел, изпълнена задача. Защото малките стъпки на целите, всъщност, ние постигаме по-големи резултати. Да кажа, ще ги нарека по-големи цели. С помощта на по-големите цели, ние вече се стремиме към далечната цел, която е всъщност нашата мечта, която е свързана с принципа на душата, на еволюцията на тялото и еволюцията на душата. Но пак споменавам, душа и тяло трябва да са заедно. Надявам се, Ани, отговорих. Но ще продължиме темата. Пак ви обещавам, следете маратона. Има специална лекция по въпроса за това как да сме в ролите си. Какво са ролите в живота? Как влияят ролите на поведението на съответно и на нашето обкръжение. Често споменаваш за петото измерение, може ли разяснение, кои са предишните четири? А ние започваме вече да влизаме с разбирането си към петото измерение, защото четвъртото измерение е времето и пространството. Ние самите разбираме. Ясно е, three-dimensional picture, как така. Третото измерение е ясно, Х, Y, Z, ние се намираме в материята, това е третото измерение, когато имаме възможност ние да избираме, даже и да скачаме, т.е. имаме избор как да продължиме напред, зад, наляво, надясно, нагоре, надолу. Материята се изгражда всъщност благодарение на третото измерение в тази плътност, в която се намираме. Обаче, следващото измерение, четвъртото, това е времето и пространството. Аз споменах в един от видеята, че време и пространство всъщност е нещо, което е измама, илюзия. Ние сме затворени в него. Няма минало, няма бъдеще. Всичко е тук и сега. Смятането на това, че имаме спомени от миналото и как ще се проектираме в бъдещето, това е
илюзия на нашият мозък. Така че, ако ние реагираме тук и сега на даденото нещо и се промениме в позитив, ние автоматично променяме нашето бъдеще и нашето минало. Ако обаче толкова сме свързани с нашето минало, това означава, че е принцип на женската ни енергия, това означава, че имаме обвинение, това означава, че нашата женска част е по-силна, т.е. това нещо може да не е по еволюция на душата, а може да е породено от родителите, от линията на родителите, които ни предават и ни следват. Тежката карма се предава от баща на дъщеря, тежката карма се предава от майка на син. Леките, готините кармите, които се противопоставят на тази съдба, са точно от същия пол, от който сме и ние. И ние това го разбираме, нали? И всъщност съдбата ни е точно това да се противопоставим. Но за да го направим, пак споменавам, ние трябва да получим благословията от мама и тате. Което означава, ако някой от вас не е разбрал, трябва да си оправим взаимоотношенията с родителите. Колкото и тежко да ни е, колкото и да са ни наранявали, влезнете в миналото, в менталното пространство. То е там, то не съществува. Ако ви оправите миналото в точката, където разберете къде сте, т.е. постъпили некоректно към другия човек, към майка си, към баща си, към роднини, към приятели, оправете го там. Работи. Направете го няколко пъти. Ще видите колко интересни процеси ще се случат тук и сега. Защото така Вселената ви предоставя огледала, с които да работите, докато всъщност вие работите в паметта си, в миналото, което не съществува, всъщност вие работите в записите, в тялото си. Още един път го повтарям, ние нямаме работа с другите хора. Ние имаме работа с какви записи сме получили от еволюция на душата, от програми, когато сме дошли на този свят. Ние имаме работа тук и сега. Ние имаме работа, днеска като си затворим очите, да дадем безусловна любов на всички, на всичко, което е около нас и да видиме кое ни тормози, кое ни вреди, да разбереме повече за него, кои са около него хубавите моменти, хващаме се за него, за да може да разбереме къде е този запис вътре в нас, къде се намира на физическо ниво, разбирате ли, на физическо ниво. И тук е момента, идва следващото пето измерение, защото ако ние нямаме баланс на мъжката и на женската енергия и не сме намерили тези записи в нас, това означава, че ние вече пътя се стеснява до такава степен, че е едно въже. Представете си как може да ходим по въжето. Ами много трудно, ако нямаме баланс. Тези еквилибристите, които са под цирковете, сме ги гледали по въжета, ходят обаче нагоре на височината, какво правят? Имате един лост, който балансира. Е, той е лост, всъщност ние използваме този лост, за да може да балансираме миналото и бъдещето. Как? За да може да сме тук и сега и да не паднем от въжето, вървейки към петото измерение. Е, дадема на някой лост е по-къс, а други въобще нямат лост. Какво правим? Точно за това ни трябва помощни средства, помощното средство тук на тези, които балансират по въже, е големия прът. А те на всичкото отгоре са се научили много добре да работят с това да ходят по въже. Няма как, ако ти не си се научил да балансираш между ляво и дясно, да се качиш на височина, в където имаш огромно значение на 3D-то, т.е. на гравитацията, където вече гравитацията и това, че скоростта на планетата се движи по различен начин долу на цирковата арена и горе на 5-10 метра. Всъщност планетата и центробежната сила са по различен начин. Колкото и малко да е разстоянието на нашия мозък, нашия вестибуларен апарат от двете страни засича тази разлика. И всъщност, ако не отчете, че ние сме по-нагоре и по-надолу, тогава имаме проблеми с минаването и разбирането на петото измерение. А къде да отиваме в петото измерение, при положение, че ние още не знаем, че четвъртото измерение всъщност е илюзия. Тоест, че времето тече по различен начин. Когато правим готини неща, то тече по един начин. Когато бързаме в градски условия, то тече по различен начин, защото нашето енергийно тяло ни се опитва да ни настигне, обаче няма шансове, защото ние цепиме, искаме в бързината
да изкараме някакви пари, за да си платиме сметките. Това в крайна сметка в бъдещето не свършва добре за нас. Защото го няма единство. Защото го няма разбирането на това как работи Вселената в четвъртото измерение, след това в петото измерение. Много обширен отговор дал, най-вероятно ме разбра. Приятели, сега ще ви дам упражнението, което е изключително важно. И ви споменах, че днеска е най-дългия ден за писане. Запишете във вашите тетрадки, който няма, намерете си бързо там един лист химикалка, защото това нещо е изключително полезно. Аз съм го написал и в поста отгоре, за да ви е още по-лесно. Това, което трябва да напишем и да препишем всъщност като изречение, то не е преписване, сега ще ви обясня. 10 пъти трябва да го направим. Трябва да го повторим 10 пъти. Това е да напишем един текст в нашите тетрадки. И този текст, аз ви го чета, запишете си го. Пак казвам, че е горе. Може да го вземете от там. Това е аз. Пишете си името. Синхронизирам родителите и прародителите до самия източник на рода, които са живели в изобилие и богатство, да ме поддържат и вдъхновяват. Пак го прочитам. Аз, пишете си името, синхронизирам родителите и прародителите до самия източник на рода, които са живели в изобилие и богатство, да ме поддържат и вдъхновяват. Просто, ясно, обръщаме се назад в миналото на тези, които са живели в богатство, за да ни поддържат и да вдъхноват, да отключат в нас принципи. Защото всеки един род назад във времето има записи, че е живял добре. Това, че по някакъв начин ние сме приели други програми, е принцип, защото сме се свързали с такива неподходящи енергии. Нека да махнем тези енергии, когато напишем 10 пъти това изречение. И тук сега е много важно. Душата ни, пак казвам, за да може да направи процеса на инволюция, тялото трябва да направи процеса на еволюция. Което означава, че трябва да направим нещата не по един и същи начин, да не преписват изречението 10 пъти едно и също, а да го променяте всеки път. Ако ви дойде вдъхновение, вие дописвате това изречение. Като принципът е следния, да се пише в положителна форма, положително утвърждаваща форма, в която да няма ще, да е в сегашно време и всъщност да говорите за себе си. Е, това са условията. И тези 10 изречения дописвате с нещо. Може да ги направите 11. Минимум е 10. Това нещо е достатъчно, за да може да се свържем с нашето минало, да разберем позитива от нашето минало, да се свържем с нашата женска енергия, която е тази за поддържането и за вдъхновението. За да може, забележете, ние да приемаме принципа на мъжката енергия, която да е в активността, както се казва, да се задействаме в този живот. Защото ако ние не се задействаме, ние няма как да открием мисията в живота си. Утре повече за мисията в живота. Как? Защо? Коя е? Какви са принципите, за да може да влезнем в мисията на живота си? Всъщност идеята е да разберем повече, че всеки един човек, дошъл на тази планета, е с кодировка. Има си енергии, които го управляват. Той е податлив на тези енергии. Някои повече, други по-малки. Тези, които усвоят принципа на мъдростта, започват да разбират, че могат да излязат от принципа на това Луната, да им въздейства до такава степен. Юпитер, Сатурн, Меркурий, Венера, Уран, Нептун, Плутон. Нали? Изведнъж се оказва, че планетите не действат на тези хора, които са стигнали до мъдростта. Защо? Защото те сами избират кое е нещото, което ще
ще им въздейства. Т.е. те сами се качват на звездата или на планетата. Те избират всеки път да проявяват различна мъдрост, т.е. различен прочит, различна задача от Твореца, в коя зодия да са. Иначе хората, които се доверят сляпо на това, че са родени, примерно под знака на Везната, да кажем, те казват, ами аз си такъв. Аз съм баланс, права. И това е, не ме пипайте за други неща. Смисълът не е в това, когато се осъзнаеш. Смисъл в играта е да... Това ни е дадено по рождение. Обаче човек се променя. Е тази вибрация, за която ви говоря, за задигането на еволюцията на тялото и в същото време еволюцията на душата заедно. Да разберем всъщност, че ние избираме. Някои казват, нали, учители, че има свободна воля. Аз съм съгласен с тях, защото за мен свободната воля в случая е избор. Само избор и нищо друго. Защото някои неща не може да ги променим. Няма как. Няма как да променим въртенето на планетата Земя и това, че Луната ма винаги, видиш ли, е само с едната страна към нас. Защо? Това са сили, които ние всъщност не може да променим. Те са даденост. Обаче може да избереме дали да спиме, когато е тъмно, какви са процесите, дали да всъщност да вкараме мелатонин в нашето тяло, в кръвта ни чрез епифизата, или да не го направим. Тогава, когато не вкараме мелатонин в тялото, поставаме будни, ама какво ще правим? Дали пък не е добре да изчистим програмите, които са за това, че тялото ни се възстановява, дали пък няма други методи, с които тялото ни да приеме енергията от Земята, от планетата, защото тя е минуса. И когато се появи след това Слънцето, да си вземем плюс и да се заредим. Следващия модул ще ви разкажа до кои, другата седмица ще ви разкажа до кои неща съм достигнал. Не исках да ви ги разказвам още в началото. До кои отключвания на физическо ниво, на физическото тяло съм достигнал, изпълнявайки или спазвайки някакви принципи. С гледане на светлината, с нехранене, с пиене, не пиене на вода. Говорим за физическото тяло. Пишете, ако имате въпроси по темата. Да, малко се отклоних от темата за мъжката и за женската ни енергия, но то е факт. Вие, ако разберете, че всъщност днес приемането на двете енергии в нас са важни, това означава, че тогава може да търсим баланса между двете енергии. Така. Мъжката енергия всъщност търси, споменаха, решение и свобода. Докато женската енергия като цяло търси загриженост, някой да се грижи за нея и внимание. Много често женската енергия иска вниманието. Обаче, ако една женска енергия вземе решението да действа, тогава тя влиза в мъжка енергия. И тогава всъщност тя не става красива или не става желана от мъжката енергия. Как една жена може да бъде желана, да бъде красива, да бъде искана от мъжка енергия? Но това е когато се грижи. Примерно, нахранете колегите си. Сгответе някакъв сладкиш, направете го и след това вижте каква ще е реакцията на тях. Защото когато се грижиш за другия човек, отсреща това нещо се усеща. Това е женска енергия. Женската енергия, загрижеността на женската енергия прави красива. Подкрепата, любовта. Женската енергия, тук има малко противоречие, някои от вас сигурно знаят, че готвенето е принцип на женската енергия. Това не е точно така, защото ако готвиш в принцип на спазване на рецепти, реално погледнато си в мъжка енергия. Защо? Защото мъжката енергия е тази, която подрежда нещата изключително. Женската енергия ги поглежда по-отгоре, взима на мярка, на щипка, на
тук сега малко, една минута, две минути, повече, по-малко. Това е алхимичен процес, който жената го има в себе си. Тя готви така. Ако готвите така, тогава сте в женска енергия. Ако готвите с рецепта, тогава сте в мъжка енергия. Принципът на мъжката енергия е това да нарежеш нещата. А помощни готвачи да сте виждали жени? Много рядко. Защото повечето помощници, целта им е кълцането. Ако някой подготвя нещата, той ги прави по рецепта, ги прави всеки път по едни същи. Ако се готви, нали, в женската енергия, това е алхимичен процес. Всъщност тогава се случват тези алхимични процеси, в които дегустацията и мъжката енергия разпознава женската енергия. Защото не е направено по рецепта. Тогава мъжката енергия харесва женската енергия. Той веднага разбира, че това е изготвено от жена. Ако женската енергия направи това нещо в работа и го занесе, разпознател от всички мъжки енергии, тогава тя става красива, защото се е погрижила за другите. Когато направите връзка, емпатията е принцип на женската енергия, мълчанието е принцип на женската енергия, търпението, паузата, нали, т.е. изчакването, изслушването. Това са принципи на женската енергия. И обратното, активността, всичко, което е свързано с някакво движение, е мъжка. Сега, разбира се, и двете енергии си имат агресивни свои черти. И аз в момента ще ви прочета някои от тях. Примерно за мъжката енергия е дадено да е храбър, смел, да е добър, отговорен, сериозен, проницателен, търпелив. В търпението на взимане на решение обаче, тук имаме, защото аз споменах, че търпението по принцип е женска енергия, но търпелив означава да изчаква. Т.е. той е взел решение да бъде търпелив, защото знае, че бързи и лак ще мине. Щедър, това са характеристики на мъжката енергия. Женската енергия, примерно, е грижовна, нежна, мека, ласкава и най-вече усеща истината. Женската енергия работи с интуицията и усеща истината. Сега ще ви прочета някои от агресивните мъжки енергии, защото има и такива. Ако ние се хванеме в някои от тези енергии, това означава, че ние самите просто сме в тази енергия, нали? Мъжката енергия. Ако се хванете в агресивна мъжка енергия, това означава, че сте в мъжка енергия. Но тя е агресивна. И тук е най-интересното, че ако вие проявите агресивна енергия от едната страна, от срещата партньора веднага ви се проявява с агресивна енергия от срещу положна страна. Ще ви дам пример. Обаче нека да ви дам кои са агресивните мъжки черти. Това е грубостта. Това, когато мъжът е неясен в изказа си в изразните средства, когато е капризен, когато е скован, когато е напрегнат, когато е жесток, когато е похотлив, когато е категоричен, когато е злобен, когато е напорист, когато е неволеви, когато изразява безхарактерност и когато е мекотел. Това са принципи на агресивна мъжка енергия. Като агресивните женски неща са това да се обижда. Как мога да направите връзка в това, кое е нещо е мъжки и кое е женска енергия? Ако се обиждаме, то няма действие физически както жестокостта, защото за да проявиш жестокост в мъжката енергия, ти трябва да действаш, нали, което означава, че първо може с думи да го направиш, може с действие да го направиш. Обаче, ако се обиждаш, това означава, че си в агресивна женска енергия. Ако се раняваш лесно, без значение дали си мъж или жена, това означава, че си в агресивна женска енергия. Ако си прекалено много чувствителен, или чувствително, това означава, че си в агресивна женска енергия. Ленивостта е агресивна женска енергия. Раздразнителността по същия начин агресивна женска енергия.
Безпокойството е агресивна женска енергия. Защо? Ти си безпокоен, ама защо се безпокоиш? Ти не действаш, ти гледаш и виждаш, че другите нещо правят и ти проявяваш качество на женска енергия, обаче това не е в това да разбереш повече, да изслушаш, нали, да си в търпението, а си в едно излишно безпокойство, което е абсолютно агресивна женска енергия. Суетливостта е също агресивна женска енергия. Нервността също агресивна женска енергия. Когато, примерно, един мъж, айде да го дам примера с жената, защото имах наскоро такъв случай. Прибира се жената вкъщи, тя е агресивна, защото мъжът нищо не е направил. Тогава тя изразява своята агресия, тя жена изразява своята агресия в мъжка енергия, в обидни думи, и той проявява агресивна женска енергия в мързеливостта, в ленивостта, в това да се разплуе на дивана. За да може това нещо да не се случва, приятели, един от двамата, по-умния да кажем, трябва да знае кое е агресивна, кое не е агресивна от двете енергии. И да разбере коя е силната негова страна. Жената може да стимулира мъжа да бъде в мъжка енергия, когато се прибере и когато го стимулира той да действа. Давам ви веднага един пример, когато жената е пред мъжа и има врата. Ами не е да си отвори вратата сама, а да изчака мъжът да отвори вратата. Ако тя каже няма до кога те чакам, това означава, че влиза в агресивна мъжка енергия. Тогава той опонира веднага в агресивна женска енергия, в мързела. Тоест нищо да не свърши, нищо да не й помогне. Ако в същото време мъжът е изключително ленив, мързелив пред екрана, жената, нали, ако той действа по този начин в мързела, жената му опонира в агресивна мъжка енергия. Но пак ви казвам, принципа на тези неща е да може да единия партньор да стимулира другия, като той не влиза в неговата енергия. Жената остава мъжът да дигне торбите, а не тя да изхвърли буклука или се занимава с тежките неща. А го оставя, сега някой от вас може да кажете, ми той не се сеща. Е, точно тук е готиният момент, в който ние е хубаво, жените е хубаво да накарат женската енергия, хубаво да вдъхнови мъжката енергия. Ясно ми е, че няма как да се случи това нещо, ако хората дълго време са живели в такива отношения, в които са закостенели нещата и тук трябва външна помощ. Може би добър вариант са енергийни практики, само усъвършенстване за тези неща, за които си говорим. Хубаво е двамата да влезнат в смисъл, в разбирането на мъжката и на женската енергия. Повече да си говорят. Повече да си помагат един друг, най-малкото да си изслушват. Защо така постъпваш, защо така ми говориш. Дай да ги да си изкоментираме нещата. Какво да направя аз, как да ти помогна, а не в страданието. Защото когато се обиждаме, ние, пак ви казвам, влизаме в агресивна женска енергия. Тогава 100% партньора ни реагира с агресивна мъжка енергия, което, пак ви казвам, мъжът има дамова ябълка, чакрата, гърлената е мъжки принцип, в който думата му тежи. Ако жената говори прекалено много, тя влиза в мъжката енергия. Няма как да се получи вкъщи с партньора, защото така вие го потискате. Това нещо може да се случи, когато искате да изпитате радост, само когато комуникирате с други жени. В клубове. Може да си говорите с друга женска енергия, защото женската енергия в приятелството иска да постигне друга женска, т.е. да постигне приятелство в друга женска енергия, защото там няма на кого да се съпротивляваш. Мъжката и женската енергия, колкото и странно да звучи, това си е съпротивление, ама то е направено с цел да открием безусловната любов, за която съм ви казвал. Срещата на двете противоположности. Е, там префърчат искрите. Само при искрите се появява любовта, която ражда дете. Разбираме ли тези принципи? Ние тогава вече отношението ни към света на срещуположния пол се променя. Ама той се променя, защото първо
ще искаме ние да направим баланса с нашата мъжка и женска енергия в нас, кога да разберем кога реагираме един път в женска, кога да реагираме един път в мъжка. И ако сме мъже, по-добрият вариант е да не реагираме много в женска енергия, защото казва си имаме женската си енергия. Тогава Вселената ни предоставя ние да работим с повече жени, които са в мъжка енергия. И обратното. Ако жените са повече в мъжка енергия, Вселената веднага им дава партньори, хора, които са в женска, мъже, които са в женска енергия. И те ги разбират, подкрепят ги, браво, нали? В един прекрасен момент жената вижда, че нищо не се случва, продължава да бъде агресивни и те продължават да бъдат апатични, нали, в ленивостта, нали, на дивана. Няма как. Трябва да се спре. Трябва да се променят нещата и да има разбирателство, да има партньорство, да има комуникация, за да може, забележете, това нещо като енергия да го предадем на децата си. Кой иска децата ни по същия начин да се... да продължават по родова линия тези програми, които ние им даваме. Нека да спреме с това нещо. Нека да разбираме повече за мъжката и за женската енергия, защото аз вярвам и го виждам как наистина има хармонични двойки, партньорства, които са в много готина мъжка и съответно женска енергия. Така. Женската енергия има личен живот. И забележете близки отношения с хората. Което означава, че женската енергия е хубаво да се погрижи за себе си, за външния вид. Мъжката енергия не трябва да бъде хубава. Мъжете, които изграждат перфектни, стройни тела, и те са в женска енергия. Хармония и баланс. Когато мъжът е силен, тогава е в мъжка енергия. Ако мъжът отиде да изгради своето тяло в сила, в издръжливост, тогава е в мъжката енергия. Мъже, които дигат в залата тежки тежести, това са в мъжката енергия. Когато обаче мъжът прави, гледа какви са му мускулите, откъде, как, в хармонично тяло, тогава той влиза в женска енергия. За да може да балансира това нещо, той наистина трябва да влезне в решението, в това да закриле, да помага женска енергия. Той може да го направи първо към себе си. Мъжката енергия е тази, която със спорта увеличава волята. Т.е. дисциплината е мъжки принцип. Женския принцип въобще не е в волята и, как ви казах, в характера. Тя си го има това нещо. Женската енергия фаща една чантичка и отива някъде и я интересува пътя, по който отишла до там. Мъжката енергия е тази, която прави план, график, къде да мине, какво да се случат, как да се направят нещата, кои са малките цели, защо? За да направи победата и да стигне до точка Б. Типичен пример за мъжка енергия. Мъжката енергия е тази, която харесва обетите, ритуалите, тази, която има цели и тази, която всъщност става рано, за да може да свърши дадени неща. План. Мъжката енергия е тази, която прави планове. Пак казвам, че дами могат да правят планове, но нека да помислят след това за женската енергия. Как могат да засилват женската енергия и да балансират нещата? Как може да го направят с отношение към другите хора? Разбиране, хранене, помагане, връзка, разговори с друга женска енергия, дейности като творческо, дясната половина, активиране, рисуване, танци, забавление, смях, радост. Женската енергия създава радост във всички. Ако ви успеете да направите радост в другите хора, това означава, че женската енергия ви се покачва. Мъжката енергия е тази, която сега ще го застреляме това нещо и ще го изям. Много грубо казвам. Женската енергия не работи така. Тя ще го сготви. Надявам се, ги обяснявам. Въпреки, че тези неща, с които говоря, говоря в семинари, които продължават доста повече време, отколкото този един час. Днеска за един час исках да ви запозная просто с метода, с писането, за да може да влезнете вие в дълбочина в последствие, след като свърши семинар. Защо? Защото след малко ние приключваме и остава домашната работа за вас, която да се
да препишете всичко до това, за което ви говорих, то е да синхронизирате родителите и прародителите до самия източник на рода, който са живели в изобилие и благодат, богатство, да ме поддържат и вдъхновяват, съжайки се с миналото. Слабото място на двата пола или на двете енергии, когато на единия каже, че аз съм по-добър от другия пол. Ако се хванете в това нещо, мъжете са или жените са писнами от тях, това означава, че във вас няма баланс. Хубаво е това нещо да го изчистите, за да може да има баланс, за да може да привлечете хора. Тук не говоря за партньори. Това означава да привлечем хора, с които да работим в проекти. Вселената ще ни прати хора, с които да работим в проекти, много лесно да ни се случват нещата, защото ще сме в баланса на двете енергии. Така, женската, ако е жена в мъжка енергия, съм си записал тук, жената в мъжка енергия всъщност търси решение как да промени нещата, не търси внимание. Женската енергия по принцип търси внимание. Женската енергия се учи, дружи, комуникира, грижи се, служи и се грижи всъщност за здравето си. Женската енергия трябва да бъде здрава. Мъжката е волята, движението и прави това, което му харесва. Това е истинската мъжка енергия. Най-хубавото качество на мъжката енергия е отговорността. И обучение в свещено писание, в те неща, които го доближават до божествените енергии. Отговорността е нещото, което всъщност прави мъжката енергия красива за женската енергия. Ако жената харесва нещо в една мъжка енергия, то това е отговорността. Ако вие харесвате нещо, ако сте жена и харесвате нещо във вас, то е отговорност, това означава, че вие харесвате мъжката енергия във вас. И обратното. Ако има нещо, което не харесвате във вас, то е женската енергия, то вие ще го разберете, като Вселената ви прати такъв събеседник, най-малкото. За да може ви да не го харесате, за да може да разберете с какво да работите вътре в себе си. Добре. Ще ви дам един пример за... И с това мисля да приключваме. Ще ви дам един пример за изречения, с които може да разберете. Изреченията, които изговаряте, дали са в мъжка или в женска енергия. Примерно изречение, което е смятам, че трябва да си по-внимателен, е нещо, което има и женска, и мъжка част в себе си. Коя е мъжката част? Мъжката част е, че примерно даваме своето мнение, като го изказваме, защото това е принцип на мъжката енергия, думата на мъжа тежи, защото имаме изпъкнала част тук, пак казвам. И когато изразявам мнение, това означава, че човекът проявява мъжка енергия, ама в корена на думата или в значението на думата смятам, че трябва да си по-внимателен, това означава да изходиш от принципа на женската енергия. Тоест, да действаш с цел да си в мъжката енергия, обаче да се погрижиш за другия човек, когато си по-внимателен, като влезеш в женската енергия. Ето тогава, в този вариант, всъщност ние може да използваме и мъжката, и женската енергия в заедно. Ще последни въпроси, приятели, с което Ани пише, всъщност Кети пише, готвенето е свещено действие и ако жената готви с любов и желание, винаги е вкусно. Абсолютно, съгласявам се. Защо? Защото не спазват принципа на материята. Много хубаво си го написала. Когато спазваме принципа на материята, а то е да следваме едно и също нещо, повтарящи се действия, тогава влизаме в мъжка енергия. Когато твориш, когато създаваш нещата по различен начин, ти всъщност се доближаваш до божествените енергии. Тогава това е духовност. Ако направим нещата по различен начин всеки път, това означава, че ние
се въртим и се изкачваме по еволюция. А душата инволира, т.е. приближава се до божествения принцип. Пътя ни е дълъг, но по-добрият вариант е да се движиме, когато правим нещата по различен начин, отколкото да копираме рецепти. Винаги направете нещо, което е по-различно, една идея по-различно, което ви дадох като принцип в това упражнение, което е хубаво да напишете 10 пъти. Направете го сега веднага след като приключи лайфа след малко. Свършете си тази задачка, за да знаете, че е изпълнено. Утре продължаваме 9 часа и половина с обобщението на нашата седмица, на емоционалното ни състояние. Ще говорим повече и за това, за мисията в живота ни, как да я постигнем, докъде сме стигнали и кое може да ни помогне. Благодаря ви, че гледате, че гледахте, че бяхме заедно. Ако имате въпроси, напишете ги. Ако случайно съм пропуснал някой от вас от въпросите, това е само защото ги скровам на телефона, ще отговоря писмено. Не се притесняйте, простете, за което не е умишлено. От време на време прескачам някои споделяния, които за да спеста време, но въпросите гледам да ги отговоря. Благодаря ви още веднъж. Желая ви един прекрасен ден. Помислете повече за мъжката и за женската енергия в себе си, за баланса и хармонията на тези две енергии. Утре ви чакам 9:30. Чао и до нови срещи!